Нещо види хора, ще играем OG, но когато направим Victor Real, видеото свършва, да. Преди да започнем, искам да ви кажа благодаря за 6 абоната, за хората, които се абонираха за канала. И също така се абонират за канала на Караси Прото и очаквайте още яки видеа. И ние почваме, хора. Айде. Нека започнем. Воу. Хайде. Да видим какво ще направим на OG. Йо. Айде! Кога ще почнем, хора? Да видим. 5 века, хора. 200 години. Хора, почнахме. Да видим. Какви хора ще намерим там. Добри. Да, че още някакъв такъв, да. Най-вероятно ме прибиват всичките. Но няма да откажа. Ще се боря до край. И хора, Красняка направи видео на Fortnite. Ходете и го гледате. Fortnite само лута му е зелен само. И още едно видео направо. Имам само една минута лут на Fortnite. И след малко може да чаквате видео също още едно от него. Не знам на какво ще снимам, вика, че е тайна. На Roblox ще е коше, Fortnite. Оп, скачаме. Айде, хора! Първата ни игра. И пишете дали искате SMR с клавиатурата ми. Чес. Сейт. Айде! Къде ръка сним? Не, тук е много населен. Добре. Ма хора, аз къде касаме? Те са навсякъде те. Хората, те са навсякъде. Аз само оръжие. Скоро ги бия, ако умра, хора, представете ли си. Ще бъде най-траш видеото. Траш Danger. Yes, хора, намерих чест. Айде бе. Добре, хора. Добре сме. Оу! Мале, колко странно изглеждат оръжието, хора. Оха, yes, good. Това е много полезно. Сега не съм играл OG от много време, така че да видим. Хора, аз и Краси Прото преди много играхме OG, беше нелюбимо. Бяхме много добри тогава, но сега куитахме, аз куитах за 3 седмици, той за 1-2 месеца. Но аз горе-долу съм се завърнал, ама не напълно. Повече гледам направо YouTube видеа, хора, отколкото да игра в Fortnite. И тя самата игра почва да омръзва някои хора. Те се парат най-добрите плеери на земята. О, хора, вижте. Каква помпа само. О, още една дава помп вече. Хора, всъщност аз и Красняка играем. Той играе от чаптър. Не знам кой чаптър, ама мисля, че играе от 3-4 години, аз играя само 2. Пишете дали съм добър в коментарите. Хора, гледат ме двама човека. Хора, всъщност това OG-то не е лошо. Мисля да го играя вече. Не знам с другите как ви се струва, ама... Оха, това трапче ще го сложи. Оп, хора. Тук да видим какво става. Това е малко материал да взем, хора. О, хора, да забравих тук, че материалът ни е 999, което е уникално. Хипер уникално е. Хора. Много обичам това, хора. Може да си строиш каквото си искаш. Половин час. Не половин час, ама... Оле, хора, да видим дали тук има някой. Само да вземем малко материал. И отиваме
За кебал. Тук според мен ще има някакви хора. О, не знам дали ще има много. Според мен няма толкова много. Един, двама, трима, може би. Ама аз съм защитен. Две помпички най-хубавите. Една бомба. Малко да ги изплаша. Трябва да съм внимателен. Някой да няма изплаши мен. Хора, тук няма никой, бе. Или така ми се струва. Някой кемпи май. Добре, никой не кемпи. This is good, bro. This is good. Айде хора, айде. Напедваме с лута. Кой ма гледа само, бе? Хора. Някой да иска да ме убие, тайна мисия. For the wreck, for the reason. Воу. Хора, чакат само малко да си изплокам пръстите, защото ма болят. Стойте само малко, хора. Така че това аз им хараст. Така че нищо не работи това. Абсолютно нищо. Не може. Ама те хора, където ме гледат малко ме преснят. О, зоната, хора. А за кого ме гледат те, бе? Кой искат мен? Хора. Вижте ги, бе. Вижте ги, бе, хора. Оле, това машина ли е там, бе? Дано да е машина, да мога да се взема. Моля те. Yes. Не, хора, не е машина. Не, аз може да умра, хора. Маля, хора, представете ли си да умра сега? Тази зона много бърза е! Не, хора, няма да умра. Заради вас! Няма да умра. Спокойно. Не тревожите. Ще пура за вас! Уй, айде, бе! Аре, бе, кой ще умра? Аре, бе, тъпа зона. Хора, сега не съм срещал никакъв човек. Окей, отивам аз към зоната, не ме интересува нищо. Хора, тази зона твърде бърза, майна. И взима страшно много демидж. Поне един метки да ми бяхте оставили, ей. Аре, бе. Direct for the reason. Айде, хора, айде. Трябва ми метките, не ще играй с мен. Аз съм една плюнка, хора. Но поне материалът е як. Много як материал. For the wreck, for the reason. Айде, хора. Айде, продължаваме. Айде, бандажки видя, хора. Бандажки. Айде, бе. Хора, чуем някой май. Нещо ми запорчува, ама така че... Аз им такова, така че нищо му остане. О, хора, взема ли това SMG? Ай, взимам, какво остане? Опа, някой има ли тука? Още една помпа, хора. Чакайте, не си хъба материала. For the wreck, for the reason. И толкова комар, хора, така ме дразни. Скарай се, бе. Хора, чакай, че ти. Иди, комар има тук. Така ме дразни. Комар. Хора, този комар не иска да умира, бе. Той е толкова здрав чип. Направо. От какво направим това, бе? Аре, няма да се биеш някой вече. Хора. Няма ли се бима, бе? Егати. Защо намерим някой, аз викам. Ще стане файт. Само трябва да сканирам хората. Хора, утре също очаквате от мен и Кръсняка, Караси Прото, канала ми, да, канала му. Очаквайте още едно видео на Fortnite, даже две видеа. И на още нещо друго. И днес също очаквайте. Аре, бе, хора, защо няма никой? Не се стрепали? Добре, ще видим тук. Ако има някой. Опа, някой лети. О, щом лети. Опа, хора, вече се бият всички. Да стане интересно.
Хора, вижте. 29 хора! Бихме 29. Спокойно, искам да спокоен, брат. Хора, много ме е страх. Не, храста ми. Ма те са няколко ли? Аз какво играл? Дули, бе? О, добре, соло. Така, бе, снайпни го. Покажи му кой си. Мале, хора, той как го снайпна. Хора, някой да не ме снайпи мен така. Хора, под напрежение съм. Го там. Мале, хора, съм най-криви на света. Не, хора, стара бягам. Хора, твърде добри сте, имат снайпер, аз нямам. Ако имаш снайпер, ще го размажа, аз ви казвам, хора. 100% ако има снайпер. Аз съм тап и нямам снайпер. Кой ли ти, бе? Оп, някой личи, хора. Опа, и там има някакъв лут. Моля те. Оле, какъв това, бе? Хора, те са много добри, бе. Чакай. Събера малко материал. Съм готов. Това, което ми предстои. Моля, хора, постана те, бе. Хора, малко ме е страх, защото ако се загуба храста. Хора, ама да го оцеля. Та бомбичка се паза, така че аз тръгвам. Те коцка да правят. Мале, хора. До мен човек. Стига, бе. Хора. С мен е свършено, май. Ма те ма ръчкат, бе! Всеки мръжка, хора, аз какво направя? Виж си ги. Ява. 27? Ява. Спри, бе. О, хора, изяде гаврата, мой. Лагай, спинкаш. Ще ми стреля той бомбички. Абе, пич. Знаеш кой съм аз? Хора, той изяде гаврите, аз ви казвам. Хора, той направо изяде каймата. Майко, хора, вижте ми материала. Хора, материала ме топ. Качай като гроб. Хора, материалчето ме супер. Вижте го. OG-то уникално, хора. Скара се просто всеки ден го играхме. Правихме ги ури. Мале, хора, това как го изяде. То го изяде рязката. Тежката. Хора, ако знаете това как го изяде. Майко, хора. Изяде разбата. Това каска му набих. Майко, не се закачай с мен. И пъмпшот гън ми, мой. Ти не знаеш кой съм аз, бе. Само бам, 27. Едите му прозорец и бам. Крак. Дете. Какво крак, хора? Направо го убива. Направо го утрепах. Оп, рифт. Добре. Всичко е под контрол. Ето го. Да видим. Хора, пак ви казвам, утре чакате още видеа на Fortnite и предизвикателство. Това не е предизвикателство, но пак е видео. Яко. О, има праски ли, бе? Аз го не съм играл. Аз съм на пратка, ако мога да стигна до нея. Айде. И хора, тук що Караси просто ми съобщи една новина, че един човек му се абонира за канала. Много ви благодарим, хора, страшно много. Благодарим за абонатите, които правите. О, хора! Вижте какво ми се падна! Хора. Мале, някой снайпва. Осъзнавате ли какво ми се падна тук, що, хора? Ама някой се опита да снайпна. Яо. Просто съм снайпва, ще снайпнеш пак. Какво ми се падна само? Майко! Това, така ще ги спама.
Минигън! Май, хора, его то. То ме е видял. Ето го. Стига, моля те, остави ме. Хора, вижте го, то ме е видял, бе. Яла. Ще си пусна една бомбичка. Хора, вижте го това. Гледайте го. Не съм тука. Да знаеш, пич. Как наблюдава, хора, вижте го, скачакът. Мале, така ме дразниш, бе, ей. Скарай се, бе. Ко скачаш, бе? Хора, вижте го. Ей. Махни се, бе, брат, нахалник. Нахален си, спри. Дери имаха снайпера, да видиш какво ще направя аз. Така, както скачаш. Не знам дали добре за теб. Аре, бе! Махай се! Хора, вижте го, толкова нахален, че... Направо... Вижте го. Вижте, бе, тапанар. Хора, вижте го това. Бягай. Разкарай се, молец. Къде си, бе? Гледайте го, хора, гати чината. По-голям бот той няма, хора. Аре, бе, къде си? Нали си на отворен? Аре. Да видим. Добре, ти викали. Къде си, бе, бот? Аре, бе! Излез. Бе, гледай се, бе, ботко! Най-слабия хора на земята. По-слабо то няма. Хора, няма игра. Вижте го. Вижте го, бе, хора. Хора, как да игра с такива тапанари смотани, бе? Хора, ще не игра се направя. Вижте, бе, ботка! Що избяга, бе, мухло? Как ти слабака долен, така ма дразни. Още те бота долен. Смотан боко. Проклетник долен. Гледай се, бе, не мой играш, бе. Ботка смотана. Кемпи ми там като някакъв тапанар, бат, хора. Вижте ги, хора, какви са жалки, бе. Гледайте ги, бе. Пълни олигофрени. Смотани. Аре, де. Хора, следващата игра почваме. Така убий го, бе. За нищо не става това. Без това, бе, ей. Са, хора, стягам се заради вас. Не ме интересува. Добри са, не са ли добри? Стягам се заради вас. За да видите вие, бе. Сега ще видите вие, бе. Са, хора. Ще ги правя ури. Обещавам. За само някой да ми дойде, бе. Ну и ботка смотана дона. Как ме дразни, бе. Ботът ти донен. Смот. Айде, хора. Хора. Айде. Почваме. Какво е? Извънземно, гледа. Хора, вижте го то. Дък. Айде, бегай. Айде ти бегай, динозавърче. Какво бе? Ти пак какво бе? Моли, хора, мапа колко е голям. Чакай, че аз ли съм свикнал на толкова голям мап? И само е малко странно. Къде скочих тука, бе, хора? Предай големите ботки. Оха, тази дупка колко е прясна, хора. On a record to the reason. Wow. Хора, глайдер ми колко е шумен. Това малко не е добре. Ама съм на сладички. Айде! Бързо!
Една помпичка ми трябва и те са мъртви. Казвам хора. Айде, Емка. Цак. Мале хора! Ще поудея. Хора, вижте само каква помпа. Тая помпа е най-добрата. И ми се падна най-мутираната помпа. Синя, която може да бъде. Оле, хора, сега си ги правя. Става помпа. Тя е най-добрата на земята, хора. Знаете ли го това, бе? Хайде. Пи. Сега стана гълта ми и право ли. Се ще видите. Хора, само трябва да намеря един човек. Това пък какво е, бе? Това спомням, че беше нещо. Оле! Оу! Това такова ли, бе? Да, от старите чаптери, бе. Спокой се. Рекси. Добре. Да лудим да къщи хора и да ходим. Нема бутел, ей. Айде, нашите. Това ще ми трябва хора задължително. Да ги гаврат, да ги дразна. Да видят какво е. Там май има хора. Човек. Май видях. And the wreck for the reason. Хора, малко материал да събера, защото не знам какви трайхардери са парат. Ама оня тапанара, където ме уби, не беше трайхарда, беше ботка, която си на едно място. Така че да го забравим това. Все едно нищо не е станало. Тук е много малко съмнително. Някой лети. Чух, че някой май лети. Хора. Страх ме. Що? Ако танцувам, какво ще стане? Не, бе. Това е безмислено. Ако кемпиш. Ако някой тук кемпи, хората, така ще се издразня. Че е направо? Не знам. Ще поудея. Аз ви казвам. Таймка на хора, не. Добра се, ама не колкото тая. Хора, вижте. Когато някой е тук, примерно, правя само така. Оп! Така и бам! Помни, че някаква помпа, хора, ама той е било такова. Караш пат ли се казва, че това аз го забравих. Ланчпад, мале хора, вече не знам къде се намирам. Хора, вече не знам къде се намирам в Fortnite. Хора, взимам. Майко, хора. Там е уникален братленцата. Нищо не мога да стане. Нищо, хора. Толкова ме добър улта. Сега ми трябва само да намеря някой човек. И да ги трепа. Но ще ми трябва 900 материал. Айде. Тук има ли някакъв човек? Не, добре. Продължаваме. Ако кемпиш някъде тук. Не кемпи. Хора, да вземем ли мините вместо това? Свърпи ли мината? 3 минута не, така че взем това. Добре, хора, тук няма никакъв човек. Никакви хора, така да кажам. Васино! Хора, гледат са. Хора! Това гати удя. Що бягаш? Крак! Хора, кракнате! Как бяга момченцето? Момчето бяга, хора, просто. Почна ме изнерваш. White. Мале хора, колко крив съм станал. Аре, да го оцеля, бе! Хора, мале, вижте мулта на това, хора. Мале, май е уникален.
има нещо златно. Хора! Legendary! Скар! Мале, još една така помпа, мале! Хора, отдадете по един лайк за улта ми. Вижте го просто, хора. Няма как да кажа, че е ужасен. Хора, вижте ми улта, бе! Уникален! Хора, може да не е уин на тази игра, но няма нищо. Поне пак стана много забавно. Оп! Хора, имам най-добрите помпи. Между другото, хора, преди няколко месеца, когато излина тази OG сезона, или... Да, OG сезона, никога не ми се е падал синя помп шотгън. Синя... Такова е. Дава помп. Никога не ми се е падал, само зелени ми се падаше и сива. Но сега, хора, 2025, вижте, хора, мале, улта ми уникален, не мога да гледам, много як. Мале, хора, уникален! Добре, убил съм един кил. Хора, аз толкова много време съм играл, че ейма ми е толкова ужасен, че нямате на представа. Колко ми е смутан. О, аз забравих, че вече мога да съм до 1000 материал, хора, което това е уникално. Много, много яко. Оджито не е толкова лошо. О, ама. Направо чупа, хора. И да видим. Охо, ми трябва хил. Мале. Късти, бе. Хора, то няма да слаб. Не мога да стават, хора. Хора, то има голяма има. Оле, то... Хора, помилих, че това е това, като ме преследва, ама не, това е друг. Сега трябва да използвам хила ли, бе? Сега, бе. Хора, ще скрия ето тука, за малко да видя как стои положението. О, хора, напрегнат съм много. Много съм напрегнат. For the reason. Хора, знам, това е последната игра. Оле, то дали не ме преследва, хора? Ето го да! Видяте ли го, хора? Ето го да, хора, той тръгна от моя ланчпад. О, не. Хора, отивам към зоната. Май видях, че той отиде там, ама... Хора, вижте ми от. Ако умра, не знам. Legendary Scar, Rare помпа. Мале, хора, уникален е. Толкова уникален. О, хора, събирам се материал за всеки случай, защото... Айде, вече имам 900 материал. Почти ли? Още малко. Хора, напрегнат съм, това беше много добър, бе. То така ма емботен, че направо. Добре. Всичко е наред. Ти си гил вече. И хора, пак така, очаквайте видео от Красняка. Краси Прото. И пак благодаря на този, който се абонира за неговия канал. Допреди 20 минути мисля, че беше. Да. Някъде там, хора, когато започнахме видеото, ми съобщих. И също Краси Прото и той много е благодарен. Облагодарявам му се. Сигурно. Хора, май видях човека. Готови ли сте? Да видим. Ето май. О, добре, превидявам, мисля, че аз викам. Какво става тук? Някакъв човек ли видях? Оп! О, добре. Имаме си бихил. Това е много добре, хора. Това така дразни хората. Хора, това така ги дразни хората. Мале се свите. Комбоп. Яде ли батленца? Не, минита. Минита или това? Добре, хора, не си минат. О, по-важно е минита, бе. Оф, хора. Страх ме е много. Вижте ми лута, хора. Вижте ми само лута. Погледнете ми го, хора. Уникален. Добре, from the reason.
О, тук може би трябва да има хора, които да обитават. Ета колко дърво дава. Много хора. Уш, за интернето. Оп. Аре бе, няма ли някой тук да го фулбоксна, да го фулписна? И сега някой ма снайпа хора, представя ли си? Като ни е бос, където ме уби, без да иска. Хората, това е толкова слаб чип. Дори баба ми, ако е вик, не мога да го убие. Тото хора, ма, избяга от рифта и се разтя хора. Избяга как си иска. Гати. Това се нарича мишка. Предизвикам да ми дойде още един път едно без снайпери. Ако искаш снайпер, няма проблем, аз съм най-добри на снайперите, обаче искам да го предизвикам на едно от този ботляк. Да им там къде ще бяга. Лично на видео ще го снимам това хора. For the reason. Хайде. Хора, не знам, ама никой не намирам. Защо? Сега те животни са изчезнали в този... Опа! Да не открият тук някой, бе? Не. Хора, тим по рифта, който стане. Ако някой ма е ботни, край! Добре, да видим тук дали има някой хора да обитават. О, тук по-добре да не идвам, защото нали знаете хора. Еми, никой няма хора. Ама поне съм в зоната и съм много навътре в нея. О, чухте ли го? Оп! Защо никой не намирам? Видях бишют. Хора, добре. Хила ни е уникален. Хил дроп. Добре, съм 976. Добре, това е уникално. Просто много уникално. Оле, някой се би хора, чум го. Някой се цепи. Учим. Те няма слаби, ама... Учим хора. О, мисля... Да взема хая. Хора, защо съм толкова крив? Това ще не съм играл толкова много време. О, и той има скар, хора. Това не е добре. И аз съм тук. Хора. Учим да се намеса, да мога да убия двамата. Мале, пуснах. Мис! Тос пък. Успокой бревата, молец. О, мислех! Не, хора, съм най-криви на земята. И на планета. Хора, как ще мисля, бе? Толкова красиво го направих. Трападжията. Чухте много добре. Какъв това е? Хора, друг ли дойде? Мале! 36 крак. Другия с кемпи долу, аз си кам, хора. Много добре ме вях скина. Който е. Хора, ще го убия. Много не ще ме изгърби. Его, чувам го другия. Его, пристига. Разкарай се, дет! Доспък. Хора, той поводя. Моля те, бягай. Остави ме на мира. Хора, вижте го каква жена е, бе. Бот. Леко е добър. Хора, много съм напрегнат. Оп! Що хилаш, а? Хора, да рискувам ли за го убия или? Оп, набихме някакъв дъмиш. Вие ако искате лати всички, де?
Да, стига. Стига, ай, моля ви, аре, стига, бе! Аре, стига, бе! Вижте за какви сте, бе! Смотаняци дони! Проклети смотани! Хора, най-големите жени на земята, бе! Его то, май даже играе с Simple. Тапанара смотан. Его то. Скинал му от 2018. Стига, бе! Погледнете какви сте тапанари идиоти, бе! Пак ти покучите хора! Хора, надявам се видеото да е харесало. Абонирайте за моя канал и за край. Първото ют. Мен, чао!